Здравейте, приятели! Първо да ви покажа тази решетка, върху която ще съда краставиците. Ако човек иска да има хубави добиви и успех, трябва да е много грижовен. Така че аз сега ще насъда краставички от кутийките, ще махна решетката и ще закрия краставичките с агрил. И да видим самата манипулация. Ето тук. Това е краставичката в кутийка. Тук пробиваме дупка с това съдило. Пак пробиваме дупка още по-хубава. Слагаме азот, фосфор, калий и микроелементи. Леко поливаме. И сега, ако се дръпнеш, да видиш колко трудно се вади от тая кофичка. Ето тук. То пък стана ето. И я пускаме тук. Пуснахме я малко на криво. И това е много пипкава работа. И поливаме. Следващата на 30 см от нея слагам съседната. Дупката е ясна. Тя се вижда дори ако е по-отдалече. Пак слагам и този торс микроелементи. Поливаме на дъното, за да имаме влага за коренчетата. Виждате тук, че са по 2-3 растения. Защо са по 2-3 растения? Защото обикновено това са много нежни краставичките и в повечето случаи има някой, което загива. Ако не загинат, тогава аз лично ще ги махна и ще остава по едничко на 30 см на 33. Ето сега, примерно тази не иска да върви хубаво, но пак, понеже отдолу стана много дълбока дупката, но това пък е добре, че ето тя влиза тук, загръщаме, на дъното казахме, че има вода, поливаме няколко пъти, примерно тук поляхме и това растение се пропи дупка. Значи трябва много внимателно. Тук също отзад стана отвор и си слагаме вече пръст. И да направим и третата, защото манипулацията е доста пипкава. Пак по същия начин. Дъното поливаме да има влага за коренчетата. Хвърляме тук. И да вземем тая кутийка. За да бъде по-лесно да излиза, този разсъд съм си го направил аз сам. За да излиза по-лесно, сега налях малко вода. Да видим дали ще бъде по-успешно изваждането. Изобщо краставичките малко трудно излизат, но този път имах късмет. И пак пускаме тая кутийка. Леко. Виждате, че по този начин краставичките не разбират, че са приместени. Мисля, че 3 растения са достатъчни, за да добиете представа как става манипулацията. На тая решетка аз ще сложа 10, колкото съм се направил. И след това ще ви покажа какво съм направил, че дори как ще ги закрия с агрил. Ами сега гледайте рекламите. Ето, краставичките са насадени. Да ви кажа, че това са 3 сорта. Тести Кинг, Тести Грин и един нов сорт. Китайска дълга. Според Gemini изкуствения интелект, тя била разкошна краставица,
И затова реших да сложа и да пробвам. И трите сорта плододават на централно стъбло, плододават и на разклонение. Така че тук може да се прояви творчество, дали да се колтучи, кога да се колтучи и как да се колтучи. Сега този агрил ще го сложим, защото агрила предпазва, освен от студ, предпазва и от силно слънце. Опънахме го, като съм казал и по-рано, че този агрил ще го държа отворен от двете страни и така растенията ще дишат. Те си остават отдолу, затискаме ги с тръба. Ето, слагаме отгоре в двата края щипки. Ето така. И растенията няма да разберат, че са били приместени. И накрая да ви покажа чудото на природата. Вчера в горещото слънце този пипер, който ви посадих и ви го показах, беше оклюмал. В момента, ето, той не усеща, че е бил преместен. Имаше хора, които викаха, че много се играе. Когато е малко, човек си заслужава да си играе. Когато е много, с дебели корени, хубав разсъд, тогава може да си го набиваш с съдилката. Да видим и домата. Виждате колко красиво тъмно-зелен е станал, тъй като агрилът го предпазваше. И този сорт, който е толкова хубаво и тъмно-зелен, това е точно ръгби. Албенга също е устойчива и затова аз само тези два сорта си съдя. Те издържат на жеги, на временни засушавания, така че който иска да яде хем вкусен, хем плодовит домат, може да използва тези два сорта. И нещо, което разбрах, че вчера не го знаят, домата не се сади долу в бръздата. Съди се на наклончето. На високата част на бръздата, която по-нашенски се казва тир. Тъй като, когато са насадени като тези резервните надолу на бръздата, корените се мокрят от водата. Корените се мокрят от водата, но се мокрят и стъблата. И затова е добре те да бъдат, ето тук се вижда много хубаво, на 45 градуса се слагат растенията, така че корените им ще пият вода, а те ще бъдат с здрави и сухи стъбла. Желая ви успех, бъдете здрави, елате в моя офис да се застраховате при мен, за да върви и мой бизнес и да имам желание да ви правя такива клипове. Довиждане!